Ти натиснал 9 и така не можем да запишем един клип както трябва. Иди при мама. Иди при мама. Бягай бързо, бягай. Чакай да те хвана. Чакай да те хвана. Не се плашиш сега с камерата. Бягай при мама. Айде при мама да свалим гащите. Кой се гуши, глезанчо? Пълена, да какво мислиш? Сух ще е друг път. Мокричко, дупи. Дюма. Ай, тук на слънце яла да му напече газето и тук. Пече ли слънцето, а? Калинчо. Продължаваме да следим случая с грозните сцени от късно снощи. Както единствено TV7 съобщи, вчера в столицата хулигани са напули в автобус номер 94 и са нападнали с бухалки и метални тръби пътуващи. Вижте подробно. Това са идиоти. Трябва да ги застрелят директно, да ги избият. Това са... И всичко се е разиграло за по-малко от минута. Двама-трима от пострадалите са били обвяни в кръв, а именно за трима наранени имат данни, че са били третирани в Пирогов. Главен комисар Антон Златанов потвърди пред TV7, че никой от пострадалите в автобуса не е бил оплакан. Кой да правим чорапчета, бе? Кой да правим чорапче? Малка електронка. Летяща електронка. Виж кой му измия само. Да, му са порули три газинката. О, какво е там? Какво има там? Според Златанов това е стила на футболните хулигани, да не се подава жалба, а те сами да търсят начин и на свой ред да си отмъстят за нападението. Те образите си, те си следват постоянно, ако следите нещата. Те затова си живеят, да си се закачат на друго. О, напиша ли се направена, виж? Направи ли? О, така, браво. Напиша се! Силно някъде има лопичка. Ела? Ела ли ти? Да, така, той ще си го сложи памперса. Сам ще си сложи памперса. Боди, боди. Синя чувал. Той тук имаше едно, бе. Не. Що пикаеш ти, пишко? Ще ми се пише. А така, виж как си го слагаме, мамо. Ти не знаеш как. Това го дъвчи. Калинчо. И мама ме да мани боди това. Комисар Антон Златанов призова всички, които са били свидетели на пострадалите Калине, в автобуса, ела тук бе. да разкажат подробности, да се обърнат към Ела да МВР. ти го правя. Ой, защо бягаш, ела?